тръгваме на ново пътешествие. Десен ден, 70 000 часа път. Дойдохме, Комари. В крайна сметка бяхме 12 000 души там на... Това не беше упоменато в сайта, което беше доста глупаво. Изхарчихме за момента. Здравейте! Аз съм Вики и днес тръгваме към Белоградчик за една нощувка в колата. Нека да видим какво сме подготвили в багажа. Първо, чакам Алек да се оправи. Решили сме сега да сме в бежовата гама. Ето това е моя тоалет. А той съответно ще е с ето тези късигащи и тениска. Сега ще ви покажа и какво сме се нагласили да вземем с нас. Ето тук сме нагласили храна и студени напитки. Това е моята чанта, в която съм взела пари, слънчеви очила и книжка за 100 национални обекта. Нагласили сме фотоапарат, който в последния момент сетих, че няма батерия и в момента я зареждам. Ето тук в една туристическа раница съм събрала дрехите и козметика, която ще ни трябва. Тук имаме завивки за колата, масата ни и одеяло за пикник, ако случайно ни потрябва. Ние вече тръгнахме. Както ви казах, ще спим в колата, но решихме да го направим в къмпинг зона. И звънах и запазихме в старите борове в Видин. И общо сега пътуваме. Да ви покажа какво ми купи Алекс. Все пак сме Chicken Family. Аз го показах вече и в Instagram, но и на вас да го покажа. Може да ни последвате в Instagram. Там веднага като пътуваме, получавате лайв информация къде сме, какво правим и какво виждаме. Find my home, love, sweet love. It's you I'm dreaming of. Every moment with you feels like a gift from above. Forever and always, you're the one I adore. In your love I find my forevermore. Find my forevermore, the more through every storm. You're my guiding light. In your eyes I see. Ами разходихме се по велоалейката на Видин до река Дунав, снимахме се, направихме се страхотни кадри, малко ни позаваля и в момента тръгваме към мястото за спане, което е къмпинг Сините борове, където се очаква да е доста приятничко и потегляме. Ние пристигнахме в къмпинга и е доста културно. Тук отзад е колата, тук сме на наша част на VIP масичка и отзаде има и контакти. И сега ще си вечеркаме на нашата масичка. Десен ден,
70 000 часа път. Дойдохме, комари, всичко е супер. Поне изиграхме една готина игра. И тя е споделено общуване. Едни брутални карти. За двойки има 50 000 карти. И получаваш още 100 колко? 150 дигитални. файл. И Което сега е ще скандално. продължим да ги играем. Да. Защото няма какво да правим, защото забравихме зарядните. Чудесни сме. Телефоните нямат батерия, да си пуснем филм. Ето там ще спим в милата ни количка. Yes. Хайде, лека нощ от нас. Лека нощ. Ето тези хора имат 2 палатки върху джипа. Ето това гледахме и си мечтаехме за това, но само за една. Обаче техните са 2, защото са семейство с деца. И много готин това нещо. Те не са българи, мисля, че са от Германия. Представя, това е Гоши. Това са буквите. Ако искате да отидете на летния театър, се тръгва на вдясно от тях. А за балона, той за да по принцип от там и се тръгва в ляво. А за къде се тръгва за пещерата Лепеница, никой не разбра. And rivers, ancient as dreams, divine in the land. Waves crashing, stirring the heart wind, blowing clouds in motion. Enigmatic forests, hide ancient charms, brings flow for 1,000 years. In the depths of mountains and seas, stunning gods and immortals. And rivers, ancient as dreams, divine in the land. Waves crashing, stirring the heart wind, blowing clouds in motion. Enigmatic forests, hide ancient charms, brings flow for 1,000 years. In the depths of mountains and seas, stunning gods and immortals. Ние вече се прибираме. Общо взето почти доста голяма част от плана просто решихме да не я изпълняваме, ами просто да си караме както се го чувстваме. Защото вчера всъщност на къмпинга почти не спахме. Аз спах малко повече, така по събрани минути, 1-2 часа. Алекс спа около 40 минути. Просто защото съзнахме, че колата ни е твърде малка за... конкретно за него. Таксиметър 80.
Къмпинга беше много хубав и ако си там на палатка е супер. Има си всичките му условия, има кухня, има баня, тоалетна, които са супер поддържани. Но за жалост ние като спахме в колата, много трудно се отпуснахме да спим нормално и тъмън заспахме. Нещо бяхме спряли под някакво дърво и нещо падна върху колата, аз се събудих. Видях, че реално след 20 минути трябва да ставаме и така и не успях да заспя повече. Качихме се на балона, като очаквахме да сме само двамата, защото когато се запазваш в сайта, нали, си цъкаш за двама души и очакваш да сме двамата, но в крайна сметка бяхме 12 000 души там на този балон. Голяма бутаница беше и отделно след нас имаше още сигурно 40 души. Това не беше упоменато в сайта, което беше доста глупаво. Тук се включва Вики от бъдещето, защото явно Викито е забравила да ви разкаже тогава какво всъщност е станало. Ние се запазихме полета с балон от Макарон БГ, като там запазихме билет за двама души и никъде не пишеше, че ние ще сме 1000 души в този балон. Никъде не пишеше, че самото преживяване ще е споделено и като цяло ние точно заради това си избрахме този балон. Защото си мислихме, че ще имаме едно романтично преживяване, но всъщност се оказа, че не е точно така. Отношението на хората там също беше доста несериозно. Когато звънахме да попитаме в колко часа трябва да сме на даденото място, защото си мислихме, че ще сме само ние, получихме отговор: ами там някъде е към 5:30-6, някъде гледайте да сте там, ама точно колко, нали? Да, някакви такива увъртания и ние съответно трябваше да пътуваме 1 час от къмпинга до това място, за да стигнем на време. И когато стигнахме, всъщност видяхме, че не сме само ние. И реално, ако знаехме, че има други курсове, които започват в 7, в 7:30, защото имаше хора, които се качват също след нас, нямаше да тръгнем толкова рано от къмпинга и може би щяхме да се наспим малко повече. Като цяло останахме доста разочаровани от Макарон БГ и конкретно от този полет с балон. И общо след това почнахме да търсим пещерата, която реално искахме да посетим, но отново не я намерихме. Такива ситуации за нас вече са редовни. Планираме да отидем някъде и не отиваме, а просто се разхождаме в търсене на мястото и след час и половина търсене така и не го открихме. Седнахме на кафе и след това се отидохме на самите белоградчишки скали, където вече, нали, се разходихме. И общо ето сега вече нямаме сили за нищо, защото сме на 2 часа сън, някой на по-малко. Се прибираме към Габрово. Още 5 часа път. Чудесно. Изхарчихме за момента, може би трябва, нали, да заредим още един път, 140 лева, от които 40 бяха за нощувка, 80 оставихме в бензиностанцията и 20 лева за води, за напитки, ако нещо сме спирали да си купуваме. Самия балон, имахме ваучер от Макарон за 60 лева и съответно си доплатихме за още един човек, само още 60 лева, ни излезе балона си едно за двама дни, иначе за двама души е 130 лева. И общо цялото пътуване ни излезе точно 200 лева, като по принцип пропуснахме доста голяма част от платените неща. Примерно двете пещери, които искахме да видим, Магурата и Венеца, са с по 10 лева вход, грубо казано, за двама ни. Крепостта Баба Лида и тя е с 10 лева вход за двама ни. И там може би 30 лева и ако бяхме седнали да обядваме някъде, щеше да ги има още примерно 80 лева в самите разходи. Enigmatic forests, high ancient charms, springs flow for 1,000 years. In the depths of mountains and seas, stunning gods and immortals.